Той да им свири, той така прави. Хайде! Сашко и Кръстника, ако обичат да дойдат тук на дансинга по средата. До желание на Ангел Луната, Ватко ми специално Миро, Кинг и Сашо. Сашко, ела тук, брат. Свали направо вече костюма, ако искаш. Сваляй всичко. Сваляй направо целият костюм вече. Айде! Дай!